Добре дошли в комплекс Family Garden. Заповядайте сме да видите апартамента. Комплексът разполага с огромни зелени площи, хубави алеи за разходка и отдих, беседка, място на което се съберете с съседите, както и за силен видеоконтрол. Това зад мен е детската площадка, на която вашите деца могат да играят. Освен това, за възрастните има и стрит фитнес. След като ви показах зелените площи на комплекс Family Garden, сега е време и да ви се пренесе в апартамента. Сградата е с Акт 16 и е завършена по 50. Има възможност за подземно парк място. Площта на апартамента е 65 квадрата. Има два асансьора, а гледката от терасата е към частния затворен парк.